Здравейте! Аз съм Арек Вълчев от 12 клас и сега ще представим нашето училище Васил Левски. Аз съм Галин Иванов и тази година завършвам 12 клас в средно училище Васил Левски. Доволен съм, че избрах тази специалност, тъй като искам да продължа да се реализирам в сферата на новите технологии. Аз съм Яна Михайлова, ученичка от 11 клас, средно училище Васил Левски. Уча в дуална форма на обучение, провеждам часовете в училище и в реална работна среда в тази фирма. Здравейте, моето име е Делян Владимиров Стоянов и съм ученик в 12 клас. Искам да изразя задоволството си от това, че реших да продължа образованието си след 7 клас в СУ Васил Левски, град Кула, специалност икономическо и информационно осигуряване. Толкова много ми хареса специалността и мисля да я продължа в висше учебно заведение, тъй като основите, които получих, ще ми бъдат полезни за нея. Училището също много ми даде възможност да участвам в различни европейски проекти и да посетя доста страни. Обичам училището си. Здравейте, казвам се Боряна Иванела Василева, живея в град Кула и избрах да уча в средно училище Васил Левски. В момента съм ученик в 12 клас и ми предстои завършване. Искам да изкажа благодарност към училището, в това число учителите и съучениците ми. Тук научих много, от една страна в сферата на образованието, а от друга страна за отношението към хората и околните. За това, че трябва да бъда добра и да уважавам околните. Съветвам и вас, на тези, които им предстои да направят избор за обучението си и да изберат средно училище Васил Левски, град Кула. Аз съм Дилян Ахмедов и съм ученик в 7 клас. На мен ми предстои избор къде да продължа образованието си след като завърша. До момента провеждам много разговори с по-големи ученици от нашето училище и се чувствам възхитен от него. Те споделят за часовете по учебна практика, за кабинети, за часовете, в които се използват много интерактивни методи. Въпреки училището от 2010 година има професионален план прием след 7 клас и до момента е доста полезна и интересна тази специалност. Часовете ми до момента са много полезни и интересни и съм сигурен, че ще бъде така и в по-горните класове. За момент това е моят избор и съм сигурен, че ще бъде правилен.